Кристалина Георгиева, като гледам това, което видяха и зрителите, и вие видяхте, чисто нов свят се озовахте всъщност. Така като... е. Какъв е този свят? Свят, където хората се справят пред най-ужасните бедствия, запазват достоинство и много често най-хубавото от тях се показва именно в тези най-трудни моменти. Така че е и големи трагедии, но и засилва моята вяра в доброто в човека. Една китара съм ви донесъл. Трябваше да ми кажете какво трябва. Трябваше. Ах, снегът в косите, тъй бързо намалява. Младостта тъй бързо отлетява. Новите обувки, високата заплата, пълният хладилник, къщата, колата. Трябва, ала, могат ли да са ми утеха за това, което годините отнеха. Не ви бяхте казали, сте приготвя, но понеже говорихме за живота, това ми дойде на ум. Супер. Ние бяхме решили, че ще изфирите нещо на Битлз. Е, за Битлз трябва малко повече да си припомня какви са нещата от живота. Каква е тази песен? Какъв период от живота вие, защо ви излезе сега в главата? Ами излезе ми в главата, защото си мислех, като ви говорих на вас, кои са важните неща в живота. И важните неща в живота не са материалните. Важните са това, което имаме в сърцето си, приятелите, това, което оставаме след нас. Това са важните неща. Пълният хладилник, високата заплата, къщата, колата, трябва, ама могат ли? Не могат. Не могат да заменят пропуснатите моменти с приятелите и семейството. Това, което грешките, които сме направили. Затова трябва да се стремим всеки ден, всеки час да сме верни за себе си, да сме най-добрите хора, които можем да бъдем. Започнахте абсолютно, наистина не ви бяхме предупредили. Аз съм ви виждала и в друга ситуация. Трябваше да ви снимам миналата година за една корица и аз бях извадила госпожа Кристалина Георгиева на една тераса по един потник в един студ и тя стоя като войник и не гъкна и не каза, ама студено ми е. Това сигурно много ви, този характер и тази дисциплина сигурно са много важни за вашата работа. Видяхме ви къде ли не по света. Изключително важни, защото когато човек е в зона на трагедия, хората там носят на гърба си много по-голямо бреме, отколкото е моето. Колкото и да ми е тежко, колкото и да е опасно на някои места. И пред тях винаги трябва да стане човек, който може да се усмихне, да им даде рамо, на което да се облегнат. Трябва да имаме моралната сила винаги в тези моменти да съм опора, а не тежест за тях. Видяхме ви тук и в Бисер. И после след това вие тръгнахте, ние се чудихме, използват ли политиците кризите за пиар. От друга страна сега, нали, това не е критика, защото си спомняме в Цар Калоян, мисля, бяха наводненията, където хората бяха забравени. Тоест, нали, има една граница, която рядко се точно може да е на целия човек, но май по-добре пиар, отколкото забравени хора. Когато бях в Бисер, чух от хората такива неща. Ей, колко ви се радваме, че дойдохте, искаше ни се да бъде по друго време, да ни обещаете, ще дойдете като се оправим. Моето впечатление там беше, че за хората беше много важно, че страната им, правителството им, техния комисар по бедствията, не ги е забравила, че сме там. И аз съвсем искрено ще кажа, като ходя по тези места, в никакъв случай не ходя за пиар. Ходя, защото към нещастията трябва да се привлече обществено внимание, за да има помощ за тия хора. Когато пристигнах в Сомалия миналата година, имаше много от моите колеги, които казваха много опасно. Получихме от нашата служба за сигурност едно писмо, което казва на ваш риск и отговорност. Ние ви съветваме да не ходите. Каца нашия самолет на една такава тесничка писта. От двете страни виждам едни хора, големи автомати. И докато не излезам от самолета, не знам тези нашите ли са или другите. Но факта, че сме там, значи, че за хората това е надежда.
И също, че моето присъствие означава можем да помогнем, можем да работим в тези трудни места. Да, помага и на Европа. Има и пиар елемент, защото показва, че Европа дори в тези тежки времена, да, когато имаме проблеми, да, че ние се грижим за хората в най-тежко положение. Кажете, рекламира малко, нашия Европейски съюз. Кажете малко за себе си в този период. Вие наистина се озовахте, да кажем, по спешност и в резултат на криза политическа се озовахте на този пост на еврокомисар. Преди това се говореше, че ще ставате вице-премиер, дори се говореше, че ще ставате премиер. Нали, живота е това, което ни се случва, докато си правим други планове, както имаше една. Как възприехте този период? Каква искахте да станете? Това, което правите, дали сте доволна в момента? Аз това ще ви кажа, ще прозвучи много прозаично, но аз във всяка работа, в която съм, така, си гледам работата. Тоест, моето внимание е върху това да направя най-доброто по възможност да остане някаква следа, като отида някъде другаде да продължат нещата да върват добре. Така. Никога няма работа една работа заради следващата, заради това, което тя може да ми донесе. И сега е така. Искам да свърша най-добрата възможна работа за хората, които зависят от нас, за България, за престижа на страната ни. А след това, както казвате какво ви, може, който дойде... Какво можете да направите за България? От позицията, от която сте... И от някаква бъдеща друга позиция. Значи, много е важно какъв човек пращаме в Брюксел. По три причини. Първо, моят личен авторитет е авторитет на страната ни. Когато седнем в залата на комисията 27 души да обсъждаме каквато и да е тема, това, което казвам, се взима сериозно. Второ, аз съм човека, който най-добре познава България. И това какви оценки, какви приоритети, които касаят България, мога да подскажа или да подкрепя, е от голямо значение за нашите хора. И три. Ние взимаме решения в следващите няколко месеца, които касаят бюджета на Европа за следващите 7 години. Много е важно да търсим големи интерес на европейците. Но и ние сме европейци, българите, така. Значи трябва да впишем и нашия собствен интерес. И ще ви кажа, че много помага в този момент, че аз идвам точно от Световната банка. Това е добре, обаче вие откъде знаете какъв е нашия интерес? Знаете, то не е много, не е мозъчна хирургия. Интересът на хората е да живеят в страна, която е открита, дали да живеят по-добре. Дали говорите с българското правителство, което да видите, че ясно е формулирало цели и задачи за следващите 7 години? Разбира се, че говоря с българското правителство. Говоря с... Втората част на въпроса. Дали смятате, че българското правителство ясно формулира цели и задачи за следващ период? Що се касае до еврофондовете, в последните няколко години много работа се свърши и да се усвояват, и да се мисли за това къде е нашия стратегически интерес. И в обсъжданията в комисията присъствието на България е осезателно. Идват хора, които разбират къде за нас е ключово, да кажем, много повече разбират колко е важно да инвестира Европа в наука и образование. Ние в България изоставаме, трябва да наваксаме, но разбираме, че имаме интерес Европа да постави акцента върху тази тема. Не само върху магистралите, не само върху помощите за селските стопани, които също са важни. В България тази дискусия за бъдещето на България наистина има терен да се развива, защото колко дипломатично се изразихте, това беше прекрасно. Защото у нас по големите теми се говори кратко и рядко. Те са малко като, аз казвам, тия разговори са като светулки. Светнат, изгаснат. А трябва да се поддържа интереса на обществото към големите неща, които определят бъдещето ни. Образование. Ние сме нация с лоша демография. Свиваме се. Всяко едно детенце ни е важно. Мястото на малцинствата. Знаем, че след 10, 20, 30 години ще сме по-малка нация с по-голям относителен дял на малцинствата. Трябва да ги интегрираме, защото от тях зависи дали ще живеем добре или не. Ролята на производителността на труда
за българина. Ние сме 20% от нивото в Европа по производителност на труда. Няма как да заживеем по-добре, ако не работим върху това, ако да работим повече и ако не изработваме повече във всеки един час. А вие това, връщате ли го по някакъв начин към българското правителство, оставям на страна медийни изяви, като препоръки, да кажем? Разбира се, да. Разбира се. Обувките на Меглена Кунева. Чувствате ли се в обувките на Меглена Кунева? Госпожа Кунева работи добре като комисар. И в този смисъл остави за следващия комисар добро наследство. Аз смятам да остава още по-добро. И всеки трябва да дига летвата нагоре. Аз се чувствам много комфортно в комисията. Имам по тези големи теми, които се обсъждат като реформите, за това, че Европа трябва да бъде по-конкурентна способна. Аз знам, може би, повече от другите. Аз съм работила в страни като Корея и Китай и Индонезия и в Бразилия, страни, които сега са много добре поставени в конкурентен план, и знам какво им струва, за да стигнат долу до горе. Ще станете ли национален български политик активен, след като приключи мандата ви в Европейската комисия? Като приключи мандата, ще видим какво ще правим. Аз ви казвам, моята философия е да си върша тази работа, в която съм сега. Като дойде следващата работа, ще видим каква ще бъде. А вие сте амбициозен човек. Аз не вярвам, че за вас работата идва, някой ви я предлага. Нали? По-скоро вие се опитвате да си създавате възможностите, като всеки амбициозен човек. Няма да повярвате, но до ден днешен аз след работа не съм ходила. Работата идвала при мен. Така беше, когато Джим Лофенсън ме прати директор за Световната банка в Русия. Така беше, когато Боб Зелик ме покани да съм вице-президент, корпоративен секретар. Когато преговаряхме най-важните теми на банката, да дигаме капитала и да правим реформа на собствеността на банката. Така беше, като ми се обади нашия премиер да отида в Брюксел. Тоест, като работиш за името си, името работи за теб. Но трябва да се работи. Без работа не ставиш. Ви кажа нещо за Европа. Това е... Човек, амбицията го гори отвътре. Ако, нали, вие много ясно, просто, разумно и според мен напълно разбираемо формулирахте няколко политически приоритета. Не се ли изкушавате да ги превърнете в реална политика? Да, разберете ме правилно, не спекулирам с това, че вие сега ще кажете, аз като свърша мандата, или ще се кандидатирам за президент, или за премиер, или един какво. Ама, ако има правилните условия за тази работа, естествено, че ще върша. За мен, в момента искам да се върна към темата за Европа. Нещо, което касае и българите, но касае и французите, и немците. Откакто дойдох от Съединените щати в Европа, научих едно много простичко нещо, което е, ние европейците или трябва да се научим да работим повече, или трябва да свикнем да живеем с по-малко. Няма друга алтернатива за нас. И ще ви разкажа един такъв случай. Идвам от Вашингтон, първите 2-3 седмици в комисията, викам моя екип и казвам, айде да планираме какво трябва да постигнем тази година. Това са ни целите до края на годината и сега да видим как ще ги отработим до днешна дата. Те казват, да, много хубава идея. Тичат, връщат се с един от тези календари, които се отварят като акордеон, слагат го пред мен. Но гледам на календар, едни петна червени, по-големи, по-малки. Казвам, кое е това нещо? Те казват, великденска ваканция, лятна ваканция, коледна ваканция и още няколко по-манички ваканции. Там, откъдето аз идвам, това да си планира човек работата около почивките, никога не може да стане. Хората си планират почивките около работата. По 5 дена в годината, примерно. Да. 5 дена, 10 дена, колкото можеш, но това е. Ние си говорим тук, идват 2 почивни дни, 4, да. Нали, то се падат. Пак сме в такава ситуация. И междувременно написа моята бивша организация, Световната банка, един много интересен доклад за Европа. Аз го препоръчвам на всички. Той се казва Златен растеж. Положителен доклад. Банката пое риска във време, когато е много модно да се плюе по Европа, да се критикува в Европа, да каже, европейски модел е хубав модел. Интеграцията прави тези икономики по-силни, по-конкурентно способни, много е постигнато. Но, казвате, това е на 400 страници, го превеждам с две изречения.
европейците могат да работят по-кратко работно време, те могат да имат повече почивки, червените петна, могат да се пенсионират по-рано, ама не могат да ги направят тия трите неща едновременно. Да. И това е нещо, което ние, младите, т.е. не младите, новите страни, новите членки, ние като че ли знаем повече по тази тема, отколкото старите, и имаме отговорност да ги учим. Аз искам да ви задам въпроси от Фейсбук, да уважа зрителите. Питат ви за или против решението за АЕЦ Белене и може ли да има референдум по темата? Аз съм за решението, което е взето за АЕЦ Белене, защото нашата икономика е най-неефективната в енергиен план. Ние имаме много път да извървим да направим по-енергийно ефективна и това сега най-сетне, слава Богу, тръгва. Смятам, че след Фукушима света се промени и че в този момент ние да тръгнем с много голям проект ядрен при тази даденост нискоефективна, енергоефективна економика, това не беше най-доброто използване на ресурсите. Другата част на въпроса за дали има смисъл от референдум. Днеска БСП започва референдум. Подписка, да. Аз съм на мнение, че хората трябва да се консултират по големи теми. Но да ви кажа, дали да се построи точно тази електростанция, ядрена централа, точно на това място, с референдум е трудно да се реши. Да попитат хората вие за или против ядрена енергетика, за или против енергийна ефективност, това да, но да ги питаме... Това е като да ги питаме дали да предпочитате да сте здрави и богати или болни и бедни, горе-долу. На общия въпрос всеки ще отговори. Можем, да. На голямата тема хората имат глас. На техническия въпрос, дали реактор да има в Белене или в Козлодуй, аз не знам как това се решава с референдум. Как можем да го решим с референдум? Като говорим за Фейсбук, на 9 май се срещам с моите фенове от Фейсбук тук, да направя реклама на събитието. Ние изписваме вашите адреси във Фейсбук. Да заповядат. На 9 май се срещате. На 9 май, да. На Деня на Европа, когато съм тук, ще направим среща с Вие сте активна в социалните мрежи, ние ви следим в Twitter, гледаме какво става там. Не знам, един-два близ въпроса още. Има ли българското правителство ясна антикризисна програма? Никой в Европа няма и ние нямаме. Това, което имаме като антикризисна програма, е малко като на един крак и в Европа и в България. И крака се нарича макроекономическа стабилност. На този крак ние сме стъпили здраво в България. Някои така. Други са на по-мека почва. Но за да излезем от кризата ни трябва и другия крак. А то е да стимулираме малки и средни предприятия. Програмата за енергоефективността ще помогне в това направление, но трябва да мислим каква бизнес среда имаме, какво можем да направим администрацията ни да помага и вдъхновява хората. Трябва да създаваме условия за повече заетост. Това значи да гледаме кои са програмите, които отварят най-много работни дискусията места. Дискусията за Сребърния фонд. По дискусията за Сребърния фонд, аз още в самото начало си казах мнението, че дългосрочни пари не могат да се управляват директно с хора, които имат по мандат краткосрочни политически задачи. Трябва да мислим за парите на хората внимателно. Да, трябва да търсим начини да ги инвестираме по-добре. Защото в момента пари, които ще ни трябват след 10, 15, 20 години, ние, дето се казвам, сме ги сложили под дюшека, ние сме ги сложили на влог. Но това инвестиране трябва да се отдели от политиката. Не трябва да допускаме политическата ни мотивация в момента, колкото и тя да е добра, колкото и тя да е правилна, да се смесва с тези решения. Добрите пенсионни фондове по света се управляват от, естествено, хората, на които са парите, и от професионалисти, които имат една единствена задача да максимизират това, което вие ще получите в бъдеще, и да го правят внимателно и консервативно, защото все пак това е надеждата на хората, рисковете там не могат да бъдат много, много големи. Казват у нас някои от тези, които са в полза на инвестиране в български ценни книжа, че много други страни го правят. Това е вярно, но една Норвегия
ценните книжа в, в Норвегия и ценните книжа на България все още не са на едно ниво. Затова, може би една част може да отиде в български ценни книжа, но каква е тази част, трябва да мислим в цялостната си концепция. И кои да са тези ценни книжа? И кои да са тези ценни книжа, колко да бъдат, може да има маничко от България, няма нищо лошо да има малък процент в по-голям риск. Да, ясна бяхте за това. Да работи внимателно. Следваме да прочета последния въпрос или да закрия разговора. Да, то е кратък отговор, ще ви помоля. Как ще се отрази настоящата дългова криза на Европейския съюз? Дали след кризата ще има повече интеграция или някаква друга структура? Аз съм оптимист за Европа и съм оптимист за Европа по необходимост. Ние в този нов свят, където размера на икономиката има много голямо значение, по-отделно 27-те не можем да се справим. Даже една Германия след 20 години ще бъде по-малко от 1% от световното население. Трябва да сме заедно. И тази необходимост обязателно ще доведе до повече интеграция в Европа. Няма да е лесно, защото в момента е по-популярно да критикуваме Европа. Тези, които са против европейския проект, са много гръмогласни. Всъщност, интереса моя, на моите деца, вашия е заедно и силни. Ще станете политик ви. Как се чувствате, между другото, като политик или като чиновник на високо ниво? На мен много ми проверя, защото това, което правя, има много голям такъв, да го наречем, технократичен елемент. Така. Управление на пари. Да, затова ви питам всъщност. Как ви мислите за себе си? Аз съм политик, няма никакво съмнение. Моята работа е да убеда 27 държави за политиката, която е в интерес на всички ни. Дали тя е политика за по-добро управление на бедствията, за превенция или за използване на хуманитарните средства, това е политика. Трябва да я продавам на нашите страни, трябва също да я продавам на останалия свят. Бях един, в Катар за тази цел. Ние свършваме един въпрос, просто се сещам да ви задам. Оная вечер се прие всъщност по нощите някакъв закон от наша гледна точка, доста спорен за конфискация на имуществото. И понеже основната реклама на този закон е, че Европа ни натиска да го приемем във вида, в който е. Натиска ли ни Европа? Познавате ли го, имате ли мнение? Просто следващата ни тема е тази, затова позицията на Европа е за това, че трябва да правим повече, да се ограничи корупцията. Последния евробарометър казва, че 95% от българите смятат, че корупцията е проблем за нашата страна. Дума да няма. И за това Европа поощрява не само България, всички страни да вървят в това направление, незаконно придобитото имущество да не може лесно да се съхранява. Но оттам нататъка това е работа на България. Точно какъв ще бъде законът, това е работа на България. Българското правителство, в парламента, тези, които взимат решения, българските граждани, те трябва да решат. Ние трябва да решим какъв е правилният баланс между проблема, който имаме и решението, което предлагаме за този проблем. Трябва да си сложим ръка на сърцето и да кажем, нашия проблем е по-голям, отколкото този, който имат, да кажем, шведите. Значи, нашите мерки, нашето решение трябва да бъде по-сериозно. Ножа, с който режем, трябва да бъде остър, за да можем да се отървем от това, което ни пречи да живеем добре. Пречи и на нашия бизнес, и на този, който идва в България, който малко по-малко сега идва. Това значи пречи на хората да имат добра перспектива за себе си, за децата си. Супер! Много ви благодарим за това гостуване и за това много интервю. Много ви благодаря на нашите зрители. Моите извинения за това, че не ме бяхте предупредили, малко така да се упражна, че ги подложих на практиковано свиране и пеене. На 9 май ще дойдем. 9 май среща с Фейсбук, фенове, приятели. Заповядайте, много ще ви се зарадвам там. Благодаря.